Здравейте, приятели, и добре дошли в P-Racing Club. В това видео ще ви запозная с работата си, а пред вас стои последния ми проект, моя сгъваем Sim Racing Cockpit. Демонстрирам. И наистина съм удовлетворен от резултата. Има много малко флекс, сгъва се и най-важното, минава през вратата на терасата. Вече минах на VR очила. Те те пренасят в един друг свят, в който Sim Racing е много по-различен. Времето ще ви показвам и различни подобрения на моя кокпит, защото той е далеч от завършен. Има неща, които трябва да направя, неща, които искам да направя, но това ще стане с времето. Благодаря ви за вашето време и се надявам да ви бъда полезен.